Излязах вече много ме дразнат такива всякакви малки неща от всички, защото от всичко ми се излива на мене. Много голяма част по мен. Не, не, много малко. Не, не, може да си да те реагираш по-добре. Айде сега в Холандия. По-сериозно. Малко към спайпа. Добре. А опитвам да не съм едно човек. Гримасите ти няма емоция. Но най-нашето е всяка. Всяка фибра за тялото ти мога кажа. Аз си верен. Ама не, става просто само за тук, което трябва да ги... Добре ли? Ще падна китка по тази. Да. Okay. Ще падна китка. Ще падна китка. Да, ще падна. Ето, падна. Така, добре ли? Така, рамена. Добре. Бъде го! Да. Тези бъде. Знението е много стейк.